предаваме на живо от Пловдив под зоркия поглед на пловдивската гражданска общественост, под зоркия поглед на колегите от пловдивските медии, които са тук, за да видят как BTV на живо ще проследи проблемите на града. Господин Тотев, кажете сега вие от ГЕРБ, защо сте против този заем? Това не е ли плод на разваления брак, който имахте с... Не, аз мога да кажа, че ВМРО не е за ремонтиране на малките улици. Точно с този заем показва, че не е за ремонтиране на малките улици, защото аз в едно предишно предаване попитах... Вие сте районен кмет, имате малки улички във вашия район. Разбира се, са в много добро състояние, което няма спор. Аз в предишно предаване попитах господин Илиев дали знае колко процента от улиците в Пловдив ще се ремонтират с 30 милиона. Той тогава не знаеше. Ще помоля наистина, това все пак не са трибуните на стадион Ботев. Ще ви дадем думата, иначе няма да ви дам микрофона след 8:30. За да получите микрофона след 8:30, укротете си хората сега. Добре. Ще постигнем споразумение с Ботев Пловдив. Кажете сега за футбола в Пловдив. Града е в огромен социален капан заради Ботев и Локото. Хората имат конкретни претенции вече към общината и към държавата, че те би трябвало да се намесят в тези футболни клубове. Напълно се прави. Вчера Славчо Атанасов каза, че ще води феновете към София. Ще чуем от тях дали ще тръгнат. Какво смятате да правите вие като община? Ами, ние направихме това, което трябваше да направим. Преди няколко дена господин Славчо Атанасов с поредното писмо напомня на господин министър-председателя, че от 8 години има решение на Министерски съвет, което дава стадион Ботев на община Пловдив. Въпреки това, Военното министерство не изпълнява решенията на Министерски съвет. Ние това просто не можем да го търпим повече. По простата причина, че ние нямаме един стадион в Пловдив, на който могат да си играят мачове. Остава ли заплахата да тръгнете към София с феновете? Сега, ако трябва да сме честни, господин Славчо Атанасов не е използвал заплахи. Той обясни на господин министър-председателя, че социалното напрежение в Пловдив във връзка с стадионите ескалира. И ако Министерски съвет продължи да не взима никакво отношение по този въпрос, в края на краища това напрежение ще доведе до нежелателни последици. Готови ли сте феновете? Един въпрос имам към вас. Кратко отговорете, защото не е дошло още време за този разговор. Да тръгнете към София заедно с кмета. Кмета не, без кмета. Добре, готови са, но без кмет. Не искат да се политизира, явно. Съвсем правилно. Ние също не искаме да се политизира. А какво става с социалното положение в тези отбори? Има хора, които не са взимали заплати по няколко месеца. Това не е работа на общината, ама то ще опре до вашите портфели. Така е. То вече опря и съвсем нормално. Всички проблеми, които има в града, опират до общината. Истината е, че господин Христов показа, че не може да поддържа такъв отбор като Ботев. И това се видя от всички в града ни. А какво става с вас? С десните? Вие се обединихте и затънахте в страхотни скандали. Най-вече СДС. Господин Мартин Димитров спечели тук изборите да бъде номиниран за депутат. Обаче той в момента юридически не е председател на СДС. Как се отразява всичко това? Това се отразява негативно. Аз съм го заявил неколкократно. Смятам, че има лица и включително не одобряваме и поведението на Пламен Юруков, който с група сидисари и група кръгови докара положението до там, че още на конференцията този устав нито беше нужен, нито беше необходим. И след това се извършиха редица действия, които да накарат Мартин Димитров, който пък отиде в съвсем друга. Господин Христев, като че ли Атака влиза в добра форма, вие като Арсенал в Шампионската лига, точно последните мачове ставате най-добри. Означава ли това, че може да бъдете приятната изненада на изборите? Надявам се, че ще бъдем приятната изненада. По-скоро бих искал да бъдем нещо като Челси, не толкова като Арсенал. Защото сигурно сте фен на Челси за това. Не съм фен, но отдавна престанах да бъда фен на футболни отбори. По-тихо, защото наистина няма да ви дам думата, ако така продължават. Челси обаче се издържа с руски пари. Да, за съжаление ние не се издържаме с руски пари. Темите обаче в Пловдив са страшни, уважаеми зрители, когато стане въпрос за социалното напрежение, което роди футбола в този град. Феновете на Ботев, които се събраха стотици тук край камерите на BTV, очевидно имат нетърпеливост към взимане на думата. Ще дадем възможност гражданите на града да се произнесат за това, което се случва в Пловдив и в държавата след броени минути от центъра на Пловдив.